Купих си нова кола. Искате да видите? Пишете в коментарите дали си ви хареса тази кола. И пишете също в коментарите мръсна газ. Защото в това видео ще дам на този точ, който е тук. Ще му дам мръсна газ. И сега ще му сложа един детайл. И ще го залепа на джантата. И тя ще вари много по-готино. Сега, първо, искате да ви покажа моя Dodge. Сега ще ви го покажа. Вие сте го виждали в видеята, но не сте го виждали как изглежда. Защото аз го карах така. Но не сте го виждали как го карам. И сега на 3. Готови ли сте? На 3, 2, 1, 0. Ето го моя Dodge. Ето го. Това е моят Dodge. И само искам да ви чуете нещо. Чуйте. Пали като на нос. Чуйте друго. И може. Yeah, baby. За 100 лева. Супер. Така. Това може да стига. И сега ще го кажа джампич. Сега ми са. Айде.